Според решението на Министерски съвет, размерът на минималното трудово възнаграждение ще се запази до края на 2019 година. Министрите одобриха и промени в пенсионната политика. Предвижда се от 2017 вместо усъвременяване на пенсиите да се прави преизчисление на сумите, които получават възрастните хора. За сметка на увеличението на минималната заплата се запазва размерът на майчинството за втората година от отглеждането на децата, което остава 340 лева. Този размер ще се запази поне още две години.